беше много интересно да разбера откъде се тръгва, докъде се стига, през какво се минава, какви са трудностите. Ми хареса много презентацията за ситуациите, как можеш да си разпространиш изкуството и как можеш да си намериш работа. Много е приятно някак да си споделяш преживяванията и опита в нещо, което някой друг иска да следва стъпките на тази жертва. Може да го види това, да следва и да се справи по същото начин. Здравейте на всички, казвам се Богдан Русаков и много имаше интересна тема, за което говорихме днес, защото аз малко свързвам с това всичко и на мен беше интересно да разбера нещо ново. Благодаря на Дима, беше много хубаво и надявам се да се срещнем още един път и да ни разкажа още много нови интересни неща. Аз съм в workshop за кариерно развитие, работа и относно това научих много неща, научих какво представлява, нали, CV-та, как да се представям на интервю, как да съм спокоен и общо взето беше уникално, не бих подобрил нищо. Много се радвам как се случи нещата и уникално беше. Какво ви беше най-полезно от изминалия workshop? Може би как да се структурираме CV-то и как да бъдем предприемачи от една страна и какво да правим на един друг. Също мисля, че имаше доста права, от които да чекам. Защото просто са били в различни среди, така че можехме просто да намерим нашия човек, с който искаме да обсъдим възможности.